Сигурен съм, че само на едно място в България освобождение и съединение се пресичат. И ако човек пита безмилостният интернет къде е това, той веднага ще ви отговори, ма естествено, в Филибето, Пловдив. И то не на друго място, а в един от най-прословутите квартали въобще в България, наречен Тракия. А този квартал е сложна смесица между нови жилища и стари жилища. А съвсем от другата страна пък ще видите цели комплекси с кранове и поляни. Не съм сигурен, че тази поляна отсреща ще оцелее още дълго, но стискам палци на квартал Тракия. Така или иначе, днешните новодомци в самия този ден казаха, че ще се опитат да разопаковат столовете, да доподредят апартамента, защото съботите и неделите са време, в които тези новодомци се опитват да построят, да достроят, да доопаковат, да дотрансформират новото си жилище в среда, сгодна за посрещане на гости. Обаче, вие зрителите и аз от Ливачар не се притесняваме от всякакви такива заплетени ситуации. Може да няма ток в апартамента, може да няма столове, може да няма фурна. Ние сме готови, защото идваме, реагираме според всякакви ситуации и според всякакви идеи. А днешната идея да е нещо леко, да може да се сложи в хлебче, да е вкусно, човек да може да го захапне, да изпие пановинце, да каже на здраве и общо взето новодомско парти на крак в чисто, чистак барсак, както казваме в София, апартамент. Имате ли с мен? Готови ли сте? Кот новодомци. Здравейте, аз съм Ани Георгиева Христева. На 33 години съм. Омъжена за Димитър Христев. Имаме две деца. Йордан и Диан на 10 и на 5,5 години. Родом съм от Пазарджик, както и мъжа ми, но живееме в Пловдив. Спруга ми се занимава с автомобили, по-специално ремонт автосервис. Работя в Институт по тютюн и тютюневите изделия като научен сътрудник, асистент. Занимавам се с естествена радиоактивност в тютюн и тютюневи изделия. Здравейте! Изключително ми е драго. Добър ден! Ма това е абсолютно нова кооперация. Абсолютно нова, даже в част недовършена. Да. На старо жилище трябва да подмениш абсолютно всичко, за да си сигурен, че от тук нататък няма да има неприятни изненади. Ами банката, лично аз съм им дългогодишен клиент. При това да избереме да ползваме точно тяхните услуги за сегашния ни заем, ни предложиха най-добрата оферта към момента, в който ние търсихме финансиране. В случая ни спечели комбинацията от всички възможни фактори, които да окажат влияние, както обслужване от страна на кредитния инспектор, така и лихвения процент, така и срока, за който да ни отпуснат кредита. Така че, в крайна сметка, вноската да е в нашия бюджет. Страхотно разбиране, тъй като смятам, че ние не сме лесни клиенти. Тя успя да задоволи всичките наши претенции при отпускането на кредита. За мен тази банка е добрият партньор. Това, мили приятели, ще е нашата домашно, лично от мен, приготвена шунка от свински врат. Ма не такава купена от магазина, в която има много неща, но не е месо. Но не е месо. Не, той има месо, ама в месото има... Да, да, много неща. Това нещо всъщност представлява свински врат. Истински свински врат. Който беше суров, аз с един остър нож го разлистих като един голям лист, след което му сложих разни меродийки отгоре и той стана е такъв квадратен като плакат. След което го сложих на една скара, на една плоча. От едната, от другата страна. От едната, от другата страна. Докато се опече. След което го навих, стегнах го с конец, за да стане като роле.
след което го завих в Станьол, след което го завих в едно специално такова стреч фолио и той всъщност почва да изстива тук и да се дозготвя по този начин. И след малко, когато го разрежем на тази дъска, това ще е една прекрасна домашна шунка. Към нея ние ще направим... Всичко беше много вкусно. Може би най-любимо ми стана тортилята. Такива моменти, аз уважаеми зрители казвам, живота е вкусен, екипът си тръгва, аз оставам с младите, по да се прави. Господин Бачаров и неговото предаване, въпреки че са на 20, винаги могат да намерят общ език с всички поколения етажна собственост и етажи в етажната собственост. Вашето, както сами разбирате, живота да е вкусен, а това зависи от нас.